Европа сутрин. Сега ще ви срещнем с Валентина Иванова, ръководител на Центъра за обществена подкрепа, защото от началото на извънредната ситуация, в която сме поставени, тя ръководи екип от хора, които дават телефонни консултации. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в нашето студио. Благодаря. Кажете ни какъв точно тип център ръководите и каква е цялата организация, която сте направили сега в тази ситуация? Значи аз съм ръководител на Центъра за обществена подкрепа, който е част от екипа на Sonic Start. Тя е дългогодишна организация, която е много добра в социалната сфера. Предлага услуги на деца и семейства в риск. Имаме изграден огромен екип от професионалисти и специалисти. В каква посока специалисти? Всякакъв вид. От социални работници, психолози, педагози, трудотерапевти, рехабилитатори. В момента Sonic Start разполага с над 150 служители. Голяма част от тях, 90% от тях са висшисти и са много добри в сферата на консултирането. И сега част от този екип е ангажиран с ситуацията, в която именно се намираме. Именно, отчитайки цялата тая ситуация. Каква точно е организацията, която сте направили? Така, организацията е безплатно консултиране по онлайн, по телефона. От цялата страна много важно е да се знае, че гражданите, които изпитват затруднения, независимо какво, психически, емоционално, физически, чисто социални, могат във връзка с коронавируса да задават каквито и да е въпроси, от която е точка да е на страната, на нашите телефони, които могат да ги намерят на официалната ни страница sonicstart.eu. Там всичко е описано от телефоните, да. Защото в краткият ни предварителен разговор разбрах, че имате няколко базирани центъра в страната, да, в няколко общини, да ги споменем. Балчик, Левски, Първомай, Карлово, Червен бряг, Сливен и София. Това обаче не означава, че хората от територията на другите части на страната точно не могат така да звънят. Тоест отговаряте на всички. Точно така. 100% в национален обхват имаме. От която и тази точка може да звъните на произволен телефон и да, вие сега ще ни поставите някой от телефоните тук. Той, да, колегата ще има грижа да покаже някой, но важното е всъщност, че в интернет те са поместени и хората могат да ви питат. Казвате за всичко свързано с коронавируса, включително, да, здравни въпроси, така ли? Включително и здравни. Да разбирам, че следите абсолютно всичко, което се взема като решение, като мерки, като забрани, като рестрикции, абсолютно, като препоръки, да, от щаб на политическо ниво. Поддържаме, всичко, което е свързано. Ръководителите поддържат щабове с общините, с общинските щабове и информацията е, и координацията между екипите е много добра. Защото виждаме, че някои местни власти вземат малко по-различни мерки. Ето, примерно в Стара Загора, дано не бърка, мисля, че беше въведен вечерен час. Тоест, хората, които вашият екип, който в момента дава телефонните консултации, е наясно какво става във всяка една част на страната и някои от решенията, които са взети дори на местно ниво, абсолютно, които не се оповестяват в национален план, имайки предвид това, което, да, следим ние като брифинги на национална щаб. Точно така. Ние си координираме непрекъснато и имаме информация, следим новинарските емисии непрекъснато и имаме абсолютна информация за какво се случва в страната. Добре, може да покажете тук, оставете ги телефоните, ние ще продължим разговорите с вас. Добре, все пак, можете ли да ни кажете, предполагам, имате вече някаква достатъчна база данни, какво най-често притеснява хората, за какво питат? Най-често притесняват хората, особено в тази социална изолация, семействата с малки деца, особено тези, които са в апартаменти. Как удържат, примерно, младо семейство с две деца, как удържат децата вътре затворени, които искат да тичат, да играят, да общуват навънка с деца. Друг тип хора, които звънат, това са пък с тинейджерите, тези, които искат също вече, трудно се задържат в семейството, трудно спазват социалната изолация, искат да общуват с връстници и родителите изпитват трудност как да ги задържат в домовете си. По-тежки случаи имаме, в които вече хора с психични разстройства обаждат се, имат паник-атаки, депресивни разстройства. Това вече психолозите много сериозно се намесват тук и с различни техники дават им насоки как да се справят с тези стресови ситуации. В един такъв момент тези случаи зачестяват ли? В смисъл, предполагам, че има малко повече стрес сред всички хора. Това е, да, това е, но, може би. Но хубавото, да, имаме. Аз си направих малко родна сметка. Да. Предполагах, че ще поискате информация. Значи от началото, от 16 март до 1, до вчера, до 1 април, имаме над 2217 обаждания. В цялата страна, това са за всичките центрове, които са.
Забелязва се увеличаване, но това показва по-скоро хората, че показват интерес за своето здраве и искат, интересуват се, но така мотивирани са да се справят. Показва, че са отговорни хората. Търсят въпроси, имат въпроси и търсят отговори на тях. Отговори. Можете ли да не кажете, не съм сигурен вече, защото колкото и дълго времето, толкова и не съвсем, за да се направят кой знае какви изводи като цяло. Имате ли информация от къде най-често са позвонявани, от кои части на страната са най-активни в търсенето на отговори с ситуацията? Не може да се направи към такава момента, не може. Ние правим само справка на обажданията. Не можем да обобщим дали са повече възрастните или децата, дали са повече мъжете или жените. Просто ние обобщаваме обажданията и всеки един гражданин, който пожелая и има някакви въпроси, абсолютно безвъзмездно може да се обади от която и да е точка на страната, на произволен телефон. На произволен телефон. Да разбирам, че притеснението обаче от това, което ни казахте, така, в най-голямата си степен са точно по отношение на справяне с децата. И, да, да. Това, и трябва да се също така и с психични въпроси. Също задават всякакви въпроси, не само за децата. Имаме дори въпроси кога ще свърши кризата, как ще се справим след това. Дори финансови въпроси някой път задават, въпреки че ние не сме вече специалисти в икономическите въпроси. Е много интересно какви отговори се дават на такива тогава въпроси. Тогава вече ги насочваме към други специалисти, когато са финансови въпросите. Ние си тук психологични консултации най-вече и нали, тези, които са в нашата социалната сфера. Добре, пак ще ви върна към предният момент, за който споменахте. Това изисква непрекъснат контакт с съответните държавни институции, на база на които се вземат тези решения и мерки. Тази връзка как се осъществява? Смисъл, хората, за да могат да дават отговори, те трябва да са наясно с всички и онова, което се взема като решение и като мерки на този етап. Тази връзка как сте я направили? С кого контактувате на държавно ниво? С щабовете или откъде? Значи ние с щабовете си контактуваме само на местно ниво. Не на национално, на местно ниво си контактуваме. Само на местно ниво с местните власти, съответно, които издават разбира се. Вече спуснатите разпоредби. Ние следим новините и сме информирани какво става в страната. До кога ще продължи да съществува тази организация? Докато съществува този проблем. Докато организацията съществува Sonic Start или тази организация това, на безплатните... Това, което сте направили в момента, значи, на безплатна консултация. Докато има обаждания, няма да бъдат преустановени. Докато има нужда от нас. Добре, благодаря. Успех ви желая на вас и вашите колеги, защото това очевидно е така полезно, пък и доста необходимо в една такава ситуация, в която се намираме. Телефоните, колегите може би пак ще ги покажат. Още веднъж да посочим къде в интернет могат да бъдат намерени тези телефони. sonicstart.eu. Там могат да намерят всички координати. 100% национално покритие. От цялата страна, ако имате въпроси, звъните, питате, ще ви свържат хората с съответните специалисти. Благодаря, че ни гостувахте. Валентина Иванова, ръководител на Център за обществена подкрепа. След малко продължаваме отново в студиото.